Здравейте! Днес ще говорим за спомагателните дейности и използването на функцията Link в Microsoft Project. За да ви демонстрирам как работи тази функция и как може да използваме при записването на нашите спомагателни дейности в проектите, ще стартирам един нов проект, който се състои от 3 дейности. Дейност 1, дейност 2, дейност 3. Спомагателната дейност, която ще запиша, например управление на проекта. И разбира се, ще добавя и два майлстона. Единият е старт на проекта и другия ще бъде край на проекта. Трите дейности 1, 2 и 3 се изпълняват последователно. Записвам, например, дейност 1 е с 2 дена продължителност, дейност 2 с 4 дена продължителност, дейност 3 с 3 дена продължителност. Нашите майлстони, разбира се, са с нулева продължителност. Дейност 1 започва при стартирането на проекта и края на проекта е когато бъде завършена дейност 4. Така, когато нашата спомагателна дейност управление на проекта, тя трябва да започва при стартирането на проекта и трябва да завършва при завършването на проекта. Другото, което трябва да го имаме под внимание, е, че спомагателните дейности не трябва да са на критичния път и не трябва да добавят време в нашия проект. Често съм виждал някои колеги, за да могат да направят връзките на управление на проекта, да добавят, например, две нови дейности. Старт и край. Като двете, например, може да са майлстони или дейности с продължителност един или повече дена. Като дейността майлстон на старт в случая ще започва при стартирането на проекта и края ще завършва при края на проекта. Това е един вариант, който често виждам, че се използва. Другия вариант е да записват примерно стартовата дата, когато стартира проекта и продължителността да се въвежда ръчно. Например, в момента общата продължителност е 9 дена. Тогава следователно управлението на проекта го записва тук 9 дена. Ще пусна да видим критичните дейности. Както виждате, в момента управлението на проекта е паралелно на критичния път дейности 1, 2 и 3. Какво става, например, когато дейност 2 поради някакви условия се промени на по-малка продължителност, например на 2 дена. Както виждате, вече спомагателната дейност ни става на критичния път, което е неприемливо. За да може автоматично спомагателните дейности да се обновяват, може да ползвате функцията Link. Ще изтрия връзката тук. Как да ползваме функцията Link? Отиваме в клетката, която показва стартовата дейност, например на проекта, десен бутон, копираме клетката, след това отиваме в спомагателната дейност управление на проекта, десен бутон, Space Special и избираме опцията Paste Link. Както виждате, в долния десен ъгъл има един триъгълник, който вече ни показва, че тази клетка има линк към нея направен. Така, в момента вързахме стартовата дата на спомагателната дейност управление на проекта.
Края на проекта по същия начин отиваме на крайната дата, копираме клетката, отиваме на крайната дата на управление на проекта, Paste Special, Paste Link, OK. И както виждате, автоматично продължителността на спомагателната дейност на управление на проекта се промени на 7 дена. За да видим линковете дали работят, примерно ще променя продължителността на дейност 2 да бъде 5 дена. Завъртам скрола надолу и нагоре, за да апдейтне. И както виждате, управление на проекта вече е 10 дена. Ще добавя една нова дейност. Дейност 4, която няма да бъде критична. Тя ще бъде с продължителност 3 дена. Ще започва след дейност 2. Дейност 1 по-скоро. И края на проекта ще бъде след завършване на дейности 3 и 4. Така. Както виждате, в момента има два критични пътя. Единия на дейности 1, 2 и 3, другия край на проекта. Това често води до заблуждаване, че всъщност има два критични пътя, а всъщност едната дейност е просто спомагателна. За да избегнем това, може спокойно да добавите една нова колона, например от текст 1, която в нея ще записваме кои дейности са спомагателни. В случая при нас това е само управлението на проекта. Записвам, че това е спомагателната дейност. И от филтрите махам спомагателните дейности да не се виждат. По този начин графика може да бъде разпечатан за следващата среща и да се обсъжда на нея напредъка и какво предстои по-нататък.